екшен от обекта с бетоновози, като въпреки че е направено обращало с чекъл, с всичко как си трябва, шофьора реши да влезе в нивата с пълен бетоновоз с бетон. И това е резултатът. И не забравяйте, ако е харесало клипчето, долу бутона Subscribe натискаш. За BTV трътките предаде Бела Титодорка от мястото на събитието.